Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте се сгубени в превода с мен Весела Караманова. Ще бъдем заедно почти 1 час. Гост на предаването е Венци Динев. Това е един млад ямболия, който по инициатива на Софтуни, заедно със свои колеги, прави един безплатен курс по програмиране, така че да се помогне на нашите момчета и момичета, които имат интерес към тази област или искат да пробват дали това е тяхната сила и тяхното място, да го направят в тези безплатни курсове. Изпитите са през март. Предполагам, че за много от младите зрители на предаването това ще бъде интересен разговор, защото ще им даде информация в една сфера, в която търсенето на кадри е голямо, възнагражденията също са доста над средните за страната. Кадрите се търсят и в чужбина. Освен това, ще поговорим съвсем накратичко за любовта чрез стихове, ще поговорим за политическата неграмотност и ще ви разкажа една история, защото вярвам, че историите на едни хора променят историите на други хора. Останете с Изгубени в превода. Уважаеми зрители на предаването Изгубени в превода, вие сте с госта на предаването, едно момче, което казва се Венци Динев, което е лицето на Софтуни в Ямбол, а Софтуни е университета в България, чийто създател е Светлин Наков. Светлин Наков сте го виждали в това предаване. Говорили сме за инициативите. Благодаря за това, че приехте поканата и ни кажете какво се случва сега в 28 областни градове и в по-малки. И в по-малки, и в по-големи. Опитваме се да обхванем не само 28, но в следващите издания ще опитаме да са 72. Даже се опитах да направя нещо и за Елхово, за Стралджа съответно, за малките, по-малките градове. Нещо, защото връзка, в смисъл да направя лекции там, но просто нямаше как да се разделя на части и да водя навсякъде, защото това се хаби енергия много. Много е тежко всичко това, защото... Какво е обаче? Нека, това е курс за начинаещи... Това е курс за начинаещи програмисти, които са хора, които нямат никакъв опит, без значение къде работят. Дали като продавачи, дали като готвачи или нещо друго, искат да опитат нещо ново, нещо различно, могат да дойдат при нас и да опитат да видят дали ще им хареса, дали ще им допадне, дали се вдъхновят като цяло това да пишат код. Дали това не е тяхното призвание да пишат код и съответно да създават някакви по-големи компании или да работят някъде другаде. Но е и място, където ученици биха могли да дойдат или студенти. Ученици, студенти, без значение възрастта. В смисъл просто да са сериозни, а не просто да разконцентрират другите с някакви по-детински неща. И как е сега? Групата голяма ли? Групата е от 80-90 човека. Разделени на няколко етапа, защото при нас бяха дошли хора с опит, хора без опит, хора по средата и нямаше как просто да ги оставим в Ямбол на едно място, на едно ниво. И заради това се фокусирахме върху изграждането на отделни групи, напреднали, които учат малко повече материал, който малко по-напреднал материал, съответно средно ниво, които учат малко по-бързо материала с повече примери и четвъртата група съответно са по-ограничени, смисъл с по-малко знания в дадената технология. Просто наблягаме върху те да търсят материали, те да видят какво могат те самите да направят с реални решения на задачите в час. Лекцията по-скоро не е час, защото то не е 1 час, те са 4 часа. Колко време ще продължи този 2 месеца или колко? По принцип ние започнахме сега на 14 януари, като финалната ни лекция ще бъде някъде 11-12 март. Горе-долу 2 месеца, да? Явяват се на изпит? Явяват се на изпит в Софтуни, който ще е на 19 март. Ако имат над 5 съответно на изпита, си взимат сертификат
и съответно това може да се яви като кандидат студентски изпит в Софтуни и съответно си продължат тяхното образование, но вече или в София, или дистанционно, онлайн, реално, да учат от тук, съответно ходят само на изпити, което те самите си избират естествено. Да, каквито възможности човек има, защото за това става въпрос. О, да, смисъл, не става въпрос за 10-20 лева, смисъл, семестриалните такси са, който иска да може да влезе да ги разгледа в сайта на Софтуни, има си материали, винаги Google казва всичко. Просто... Но сега се дава възможност безплатно да видиш дали това е твоето нещо. Дали това е твоята работа и дали имаш търпението и постоянството, волята да го правиш. Ами не само то в програмирането не се иска само воля и постоянство, то се изисква и повече логическо мислене, повече мислене, отколкото воля. Защото ти ако се отдава да мислиш и можеш да си изразиш мисленето с думи, естествено на програмен език, значи може би имаш потенциал да станеш някакъв програмист. Но вече зависи колко време отделяш. Защото, примерно, след 12-ти клас имаше едно момче от МГ, Енчо, който е трети в свет за ученици. Така че то определено има шанс да се развие. Но има и много други в Ямбол, които те имат голям потенциал да станат добри програмисти. От сега ги виждам, но вече се зависи от тях. Аз не мога да им налея с знанията, просто е така. Опитам да им дам знания, но то зависи от тях, зависи от хората как стават нещата. А кое е училището в Ямбол, което сте завършили? Ами аз завърших ПТГ Иван Вайнов или така нареченото ТМТ. Да. А сега има ли ученици в този курс от механотехникум? Има, да, 10 човека, които идват. Не са малко? Не са малко, да, но идват и от всяко на училище. И може би тук е място да кажа нещо интересно. Когато Светлин Наков ми каза, че смята да правят курс в Ямбол, съответно ми писа аз съответно да ги оглавя, минах покрай училищата и много се вдъхнових да правя следващи проекти. Като видях колко стаите, където представихме това, което смятаме да правим през януари месец, залите бяха пълни. В смисъл, нямаше 5 човека, имаше 25 човека, които идват, сядат, слушат, задават си въпросите. От тези 25 човека, по 5-6 човека дойдоха при нас. В смисъл, те всъщност бяха 120, но просто почнаха вече леко да отпадат. И общо събрахме 120 човека от тези училища с тяхната кампания, което за Ямбол е доста добре, предвид, че повечето хора казват, не ти трябва да се занимава с компютри или компютрите просто не са за всеки и така нататък. Или ти трябва математика, но при нас реално вижда, че математика не им трябва. Защото програмирането не е математика, програмирането е мисли. Програмирането просто трябва да можеш да мислиш, защото аз не разбирам от математика. Познаваме много други програмисти, които не разбират от математика на това ниво, което хората си представят, че е. Да. Да, изненадана съм за това. Математиците колко човека идват от математическа? Те са с математическа и ПГ, са на едно ниво, смисъл. Но все пак колко човека идват? Аз не мога да ги познавам всичките, но голяма част са от 120 човека, така е. Няма как човек да познава просто всеки. Добре, а как се подготви, за да можеш да дадеш начален тласък на едни млади хора? На колко години си? Първо аз съм на 22 години, но се занимавам от 5 години и половина вече с програмиране. Като през 2014-2015 година Microsoft ме класираха в тяхна класация в топ 500 на добрите програмисти в света от над 4 милиона. Като също така трети България в същата класация. Учи съответно в университет. Дали е добре да споменавам марка? Няма проблем, разбира се, говорим си, нали трябва да знаят. Да, окей. Да. Не е реклама, да. Да не стане нещо от себе. Няма нещо. Уча в Станфорд Юниверсити, който се намира в Калифорния, но уча дистанционно, за да мога да давам знания и компетенциите си на другите хора.
А тук в Ямбол как се учи, като нямаш още софтуни? Как така стана един от 500-те, които Microsoft? Имаш състезание или? Те имаха академия и просто те, които учат в нашата академия, в тяхната академия, се развиваха, получаваха точки, явяха се на изпит, получаваха точки, просто събрах необходимия брой точки, за да съм в съответната класация. И тук става дума за една работа, която се случва само виртуално. Ами да, и виртуално и реално, в смисъл както е на хората, както е по-удобно. Има всякакви материали в момента в интернет. Могат съответно хората да потърсят и курсове от Харвард, Станфорд и съответно най-добрите университети в света. Безплатно да гледат техни материали, да учат, да се развиват. Защото в днешно време университета не може да ни даде знанията, които трябва да имаме, за да можем да се реализираме. Защо? Защото 21 век е много по-динамичен от предните векове. От предния век, да. И какво? И знанието постоянно се допълва, развива? Постоянно трябва да се развиваме, защото сами си спомнете телефоните преди 8 години какви бяха. А преди това, преди 10 на години, какви бяха. В смисъл, всеки Божи ден нещо ново излиза на пазара и ако ние стоиме и чакаме на нашите знания, които са само от университета ни, какво ще стане с нас? Не знам дали знаете, но голяма част примерно от шофьорите след 20 на години просто може да няма такава сфера, защото те автоматизираните автомобили започват да навлизат на пазара и тогава какво правим, ако не се развиваме? Да, обаче си мисля, че пък по този начин се стимулира отчасти мързеливия човек. Защото пък ако тока спре или нещо се повреди в електрониката, ще сме доста безпомощни. Ами да, това вече е малко по изкривено мислене на хората. В смисъл, всеки човек си мисли по някакви начини. Просто така големите инвеститори, така хората, които движат света, милиардерите съответно, мисля, че така ще е по-добре за човечеството, но сами виждаме дали е по-добре или е по-зле. Просто времето ще се покаже. Аз все още съм някъде там в морето и не мога да кажа да, това трябва да стане, това не трябва да стане. Не, то няма как да кажем или не. Технологиите се вървят, развиват се. Въпросът е да не губим базисни познания, нали, да разчитаме на технологиите без да имаме познание само, защото в един момент може да се окажем много безпомощни. Да, но... Да, съгласен съм с вас това, което казвате в момента. Иначе, възможно ли, просто не мога да повярвам, в един град, който миналата година се родиха 629 деца. 629. Възможно ли едно такова начинание на софтуни да направи така, че да остави част от младите в града, те тук да работят, от тук да се учат, тук да получават парите си, тук да ги харчат, просто да не обезлюдява града. Възможно ли? Да, възможно е. Възможно е, даже аз в момента го правя. Аз в момента се опитвам да намеря програмисти, хора, които да могат да си изкарват заплатата и да могат да отворим офис на няколко IT компании. Просто в момента търсим тези хора да мога да ги намеря и да знам, че те ще могат да си изкарват заплатата и ще отворим още утре съответно офис в Ямбол. Значи програмисти, ако наистина се чувствате уверени и искате да останете в Ямбол, трябва да намерите Венци Динев в интернет и да се свържете с него, защото има интерес, да? О, да. Освен това, че смятаме да правим тези компании, тези офиси в Ямбол, ние смятаме да правим академия, в смисъл академия, тип собствена академия, която е с 9-месечни обучения, с изпити естествено за всеки един от нещата. И всеки човек ще получи онова, което ще му позволява да пише кодове, да бъде програмист. Да. Това е. Не само кодове, в смисъл код, да може да създава цялостни приложения, дали било то мобилни, за мобилните ни телефони, било то за вебсайтове, някаква програмка или да се създава архитектури, да се управлява дома от телефона. Да, но ти смяташ да се занимаваш с това да обучаваш хората или знанието ти,
обучение, има и друго приложено място. В смисъл, работил ли си наистина върху такива? Аз съм работил и в момента разработвам няколко стартъпа. Стартъпите са компании, които след 3-4 години могат да струват 8-9 цифрени суми пари. Мога да дам няколко примера. Facebook са от така наречените стартъпи, Google съответно са от стартъпи и голямата част от интернет са стартъпи. Аз в момента разработвам нещо подобно, което може би след няколко години ще струва някакви такива сума. Самичък работиш? В момента работя самичък, защото ми е по-лесно да мога да си оправя всичко сам и работил съм с хора в екип и знам колко е тегаво да работя с екип, защото аз в принцип съм малко по-особен когато се работя по някой проект, защото искам да се го изпипам до максимум. Да си го изтискам, да се го направя както на мен ми харесва. Някои хора казват, не, това няма да стане и просто се получават конфликти. Затова предпочитам, когато се работя по някой проект, да се го правя сам, но по-добре да се правят в екип нещата. А идеята за това, върху което работиш, е твоя или си намерил ниша някъде? Или някой ти подсказа? За кое точно? За тази компания, която все още... Аз просто бях изкарал курсове в Станфорд за бизнес, като лектори ми бяха едни от най-добрите предприемачи, най-големите предприемачи, без имена. Те ми бяха дали знанията си. Не, ако искаш, кажи, защото има хора, които четат книги, ако смяташ, че ако не, няма проблем. Окей, Марк Зукърбърг, да. Дъстън Московец са били лектори, както и Елън Мъск също. В смисъл, хората, които са създали Фейсбук. Да, и те са и млади. Да, те са и млади, те са до 30 години, които знаят как да станат нещата. Така че... Аз затова питам за приложимостта. В каква сфера е това, за което работиш? В музикалната и ресторантьорството. Разбра. Но това са сфери, които ти не познаваш и сега си се запознал. Познавам ги горе-долу. Защо свириш на нещо? Не свира в нещо, просто аз голяма част от времето си представям, ако бях потребител, какво ми трябва на мен. Да. Тоест, че си потребител на музика. Всички сме. Да, всички сме, но конкретно за себе си говоря. И съответно, ако искам нещо по-арт, какво трябва да направя? Примерно, да си отворя няколко сайта. Защо не стане в един сайт? Да. И по-лесно да мога да се го намеря, съответно и по-бързо. Такова нещо потърсих, не спря да се намеря. Се направя собствено. Добре, ще го направя и ще го давам на другите. Да. Възмездно или там, не знам как. Това вече е бизнес модели, няма смисъл. А трудно ли е да се занимаваш с обучение на почти връстници? По-точно завеждащо е да се занимаваш с това нещо. В смисъл не е трудно, особено ако те вдяват какво се опитваш да му обясниш. И вдяват ли? Повечето да. Да. Повечето да. Вие сте в мотива, нали така? Ние сме в мотива, да. Благодарение на нашите приятели. Вашите приятели? Да, ние сме приятели с тях, защото те ни предоставят залата, където сме и съответно нашата инициатива и инициативата на Софтуни просто се превежда в залата. А как от Софтуни се доверяват на хората, на някой в Бургас, в Ямбол? Как се случва това? Как се довериха? На мен просто имаме общи приятели. Доста общи приятели, които се познаваме с и за това... съответно с Светлин Наков и когато правихме още организацията в Софтуни, на Софтуни, в смисъл за Ямбол, аз още тогава показах, че аз мога да, освен да бъда само лекторът, човека, който просто да си каже някакви думи там, мога да направя нещо много повече. Ходихме, обикаляхме, намерихме много голяма част от нашите студенти, нашите хора, които учат. А какво следва? Защото казваш, те свършват на 19 марта, се явяват на изпити, които искат, нали, получават сертификат, други се отказват. Какво друго си замислил за Ямбол? Замислил съм няколко неща. Замислил съм да направя курсове. Първо, седмица на вдъхновителите един вид, която да поканя Светлин Наков, ако имаме интерес все още, голям интерес на нашия курс.
той ми обеща, че ще дойде в Ямбол да вдъхнови хората. Чудесно, да. Всъщност, да, той това прави. Да. Хората, това прави. Да. Но хора и от Amazon, които са работили там, хора от Google и някакви малки компании, ще са ми обещали да изнесат някакви вебинари. И те трябва да са от Ямбол? От Ямбол ли? По-скоро от България, защото е много сложно да намерим такива хора. Има. От Ямбол има точно в тази сфера доста успешни. Аз знам за Енчо. Обаче... Това е малкия, големите. Те са даже част от групата на Софтуни, която е затворена, но ги има. Виждам, че са част от групата, така че работят в Мусала Софт, някои от тях. Идеята е да работят в наистина големите компании, в най-големите, за да могат те да кажат, ние стигнахме това положение, вие може да го направите, ние сме тръгнали примерно от Враца, от еди къде си, от някой друг град малък съответно. И съответно те да изнесат целият материал, в смисъл те да си кажат как да го направят. Това е тези хора, които искат да направят резултатите, техните резултати, могат да се вдъхновят и те да го направят сами. Да си повярват, че могат. Да повярват, защото без значение къде живеем, дали живеем в някой малко градче, дали живеем в някаква малка къщичка, всички ние можем да имаме това, което искаме, въпросът е как мислим. Голяма част от проблемите в България в момента са заради това, че мислим по нашия начин, по балкански начин. И той е какъв? Че няма как да се случват големи неща в България. Или ако се случват големи неща в България, всички ги казват, че това е заради времената, които са били през 90-те години. Или така наречените мътвески времена. А за това не се случват или за това се случват? Заради това някои хора го правят, защото те са били от тези хора и заради това те го могат. Но всъщност не е така. А как е? Аз мога да ви дам примерно с момче на 21 години, което в миналата година си продаде компания продаде част от компанията си за $1 милион. Тя беше пак такава? Тя беше технологична компания. Технологична. Какво правиха? Управляваш си климатика с телефон. А той откъде е? Той от София. Но той сам си го продаде. Сам си го направи, сам си го продаде? Сам си го направи, сам си го продаде. В смисъл с екипа си, който работи. Разбрах. Значи възможно. Възможно е, в смисъл, това е част от примерите, които мога да дам. Да. Мога да дам и още много примери. Ами тогава защо и софтуерните специалисти напускат България? Какво се случва? Напускат се семействата си, града нашия страшно се обезлюдява, въпреки че имаме страхотна школа по информатика. Нали, Енчо е на Антон Шиков ученик, а пък изобщо Шикови като семейство, като тандем. И са възрожденци, те почти безвъзмездно го правят. И въпреки всичко напускат. Ами в момента няма къде да се реализираме ние в Ямбол. Добре, нали нямаме компании, но точно смисъл, ако успея да намеря баланса ученици, които искат да останат, или хора, които искат да останат в Ямбол и да се занимават с това, да се свържат с мен или по някакъв начин да ми сигнализират, съответно, ако може на база да пишат по някакъв начин, да направим някаква връзка, следователно да изградиме това нещо. Даже днес сутринта пак попитах човека, един от хората, които ми бяха обещали, те казват, да, разбира се, даже в момента, ако намеря 100 човека, които могат да отговорят на изискванията, които имаме, защото няма как да нямаме изисквания. Просто те са някакви, да могат да си изкарват заплатата, но все пак. Още в смисъл 100 човека ми пишат и тези 100 човека идват при нас и започват работа. Хайде, пишете, значи програмисти, имате интереси, имате умения, пишете на Венци Динев. В Фейсбук може и на мен, Весела Караманова, и аз по някакъв начин бих могла да ви помогна. Затова ще изпиша отдолу точно името как е, за да може да не се бъркате и наистина да откриете възможности за града. Аз също вярвам, че новите технологии дават възможности. Могат, да. Даже познавам хора, които работят в Ямбол и просто си работят в къщи или някъде другаде и просто си продават софтуера. В смисъл, вие се едно, идвате при мен и ми казвате, направи ми този сайт и да изглежда по този начин. Окей, се договаряме за някакви пари. И аз се отивам някъде в офиса, примерно, или някъде другаде в къщи, или на море. И си го правя и ви го продавам. Давам ви го на вас, вие им плащате и чиста работа.
но просто хората не вярват, че така могат да се случват нещата. Не знаем защо. Просто, може би защото сме в България, може би защото Ямбол е малък град и всички казват, че няма възможност за развитие. Напротив, имаме възможност за развитие. Даже в момента е златна жилка, както се казва, за такива неща. Защото в София има IT общество, в големите градове има, но след 20 години само големите градове ли ще останат в България? Защо някой не помисли за по-малките градове? Няма кой да помисли за малките градове, защото те се фокусират върху големите. Те сами трябва да помислят. На времето е имало общини такива самоуправляващи се. Значи още докато сме били в рамките на Османската империя, е имало турска община, българска община, мисля, че и арменска община е имало. Така че и вътре хората са се самоуправлявали. Т.е. те определят средата, в която ще живеят училища, доктора, свещеника и всичко останало. Защо и ние да не го правим? Точно. Малък ли е Ямбол? Не е толкова малък. И аз точно за това. Доста възроден, но не е малък. И аз точно за това не искам да изчезне Ямбол, защото малките градове ще последват съдбата на селата, според мен. А именно ще останат само хора на възраст и това ще се случи, ако нещо не се направи в тези малки градове. И вие вече го правите? Ние вече го правим. Ние следваме стереотипа на Враца, на Академията във Враца, която миналата година, в смисъл 2016, беше наградена с много голямо постижение. Да. Въпреки, че това е най-бедният край на Европейския съюз. Да. Един от най-бедните краища. Но пък ние имаме шанс, че все пак имаме школа, затова казвам. Ние имаме школа тук и се виждат постиженията на тази школа. Ето сега се случва и друго нещо. В Мотива любимо място, място, където доста часове са прекарвани извън училище. Бягство от училище и в часовете там. Знам. Аз защото също съм търсила деца там. Моите, да. Но сега вече там нещата са за бъдеще. Работи се за бъдеще. Работиме за бъдещето, защото девиза иде от древността, отиваме в бъдещето. Къде е бъдещето? Защо не го направим в Ямбол това бъдеще? Да го направим. Добре, ние ще помагаме. Добре. Благодаря, Венце, за този разговор. Беше наистина. За мен вдъхновяваш, дано и за вас да е и да потърсите Венце Динев, защото има възможности да започнете веднага работа като програмисти. Без значение бройката, съответно. Смисъл 200 човека да им пишат, само да отговарят на конкретните изисквания, 200 човека ще започнат работа. Доктор Росица Именова, офталмолог, очен кабинет и оптика на улица Раковски 19, както и нова оптика Ирис 26 срещу хотел Диана Палас. Безплатен преглед с компютър за определене на диоптрите. Всички видове очила, диоптрични, слънчеви, предпазни и работни, контактни лещи, разтвори и аксесуари. Новата оптика Ирис 26, прегледи за очила от доктор Именова, понеделник и сряда от 16 до 18 часа. Хетрик ООД град Ямбол. Повече от 15 години. Традиционна сладост за вашата трапеза. За делник и празник. Тахан и крем, халва Арина. Бяла и кафява нуга халва. Заговезна халва. Букет от разновидности. Сусамов тахан. Над 10 вида лукум. Лукумена вафла. Плодови резинки. Арина. Халвите, които обичам. Търсете в търговската мрежа продуктите на Хетрик ООД Ямбол. Тази част от предаването съм я посветила на политическата неграмотност. Говорим много за неграмотността, функционалната или наистина неграмотността на момчетата и момичетата, които излизат от училище. Обаче има една неграмотност, за която трябва да си поговорим днес с думите на драматурга, публициста и писателя Бертолт Брехт.
защото и идват избори на 26 март и мисля, че не трябва да оставаме безразлични. Така че чуйте на нещо написано много отдавна, около времето на Втората световна война и е свързано с политическата неграмотност. Най-лошата неграмотност е политическата неграмотност, казва Бертолт Брехт. Политически неграмотният не чува, не говори, не участва в политическите събития. Той не знае, че цената на живота, цената на зърното, на рибата, на брашното, на наема, на обувките и на лекарствата зависят от политически решения. Политически неграмотният е толкова глупав, че е способен да се пръсне от гордост заради факта, че мрази политиката. Този глупак не осъзнава, че проституцията, изоставените деца, най-големите крадци, лошите политици и корумпираните лакеи на национални и мултинационални компании се раждат тъкмо поради неговото политическо невежество. Тази част от предаването е една история, която се случва някъде по света, в случая в Япония, но би могла да бъде тук и сега, би могла да се случи с всеки един от нас. Споделяме, защото в злободневието често наистина забравяме по-важните неща, истинските неща, така че чуйте. В малък японски град на остров Окинава умирала една млада жена. Никой не разбрал причината за нейното заболяване, за да може да й помогне. Хората не я познавали добре, защото била съпруга на кмета. За нейното лечение били поканени едни от най-добрите лекари и знахари, но със всеки ден животът я напускал. Един ден тя не станала от леглото си. Тогава разбрала, че животът си отива завинаги, усетила, че душата бавно се отделя от тялото и се устремява нагоре. Жената се изпълнила със съжаление. Настъпило ранно утро, времето, в което тя обикновено се събуждала, за да започне своя ден, изпълнен с глъчка и грижа за околните. През последните дни тя живеела със своите спомени за младостта, за сватбата си, за раждането на децата, за тяхното детство. Спомнила си за своята работа, за хората, с които се срещала през времето. За едно съжалила, за друго се усмихнала, за трето потъгувала, но най-вече тя скърбяла за това, че така несправедливо била наказана от съдбата. И изведнъж усетила, че тялото й станало леко. В този момент, погълната от новото непознато преди чувство, някъде отвътре чула или по-скоро усетила силен, но много приятен глас, който неочаквано е попитал: "Коя си ти?" "Аз съм Мегуми, жената на кмета", бързо и някак машинално отговорила тя. "Аз не питам как се казваш и кой е твоят мъж. Кажи ми, коя си?" "Аз съм майка на 3 деца. Питам те, коя си?" "Аз съм учителка в училище", продължила неуверено жената. "Нима те питам колко деца имаш и къде работиш?" Жената се объркала съвсем, но въпросът прозвучал отново. В него нямало припряност или недоволство, но пък имало много любов. Имало толкова време, колкото й било нужно. Тя чувствала това, но не знаела какво да отговори. Тя давала все нови и нови отговори, но чувала един и същи въпрос: "Коя си ти?" Сторило й се, че минава цяла вечност, вече нямала никакви отговори. Покорно замълчала и зачакала своята участ. Гласът мълчал. И в тази неподвижна тишина тя внезапно, почти шепнешком казала: "Аз съм тази, която се събужда всеки ден, за да обича, за да помага на семейството си и да учи децата в училище." И в този момент нейното тяло потръпнало. Тя почувствала как топло одеяло завива нейното замръзнало тяло, как сърцето й бие така силно, че едва чува птичите песни отвън. Без да обръща внимание на слабостта си, тя отметнала одеялото, станала от леглото, пристъпила до прозореца, отметнала пердето и лицето й се озарило от яркото утринно слънце. Жената погледнала към часовника, било времето, в което тя обикновено се събуждала, за да започне своя нов ден, пълен с грижи и глъчка. Облякла се, влязла в кухнята и започнала своя нов ден, изпълнена с сили и енергия. Тя открила своя икигай, този, заради който всеки от нас е дошъл на този свят, този, който ни дава сили и смисъл в живота. Малко или голямо, това е нашето предназначение, което изпълва живота ни със съдържание и смисъл, това, което събужда любовта и ни дава светлина, това, без което ние се чувстваме опустошени, това, без което нашия живот бавно гасне,
от нелечима болест. Икигай – това, заради което ние се събуждаме всяко утро, или може би мисия на български. Историята е преразказана от Красимира Димитрова, психолог, терапевт. И сега вече по същество за любовта. Перце от дим на Мария Донева. Ела по-близо, да допрем обувките, с влажни носове да се подушат. Ела да си опитаме целувките. Дали ще е удобно да се сгуша до рамото ти? Слушай, капят капки от покривите. Всичко се разтапя. И аз така. Устата ти е сладка, а пък студът по пръстите ме хапе. Ела да се допрем. Така приличаме на две връбчета в пейзажа зимен. Любов ли ще е? Да не го наричаме с такова тежко и голямо име. Снегът от някой покрив ще се срути, докато обитаваме момента, и ще отлитне чувството нечуто. Перце от дим над чаша чай от мента. Вие бяхте си сгубени в превода и с мен Весела Караманова.